списъка на коса на това да докосне топката и да създаде много проблеми. В никакъв случай не виждам мисъл доста пъстра е неговата на палитра, защото това сме представяне през годината. Винаги е готов да се запърка в скандал. Може да бъде щастлив, че има такъв партньор на фланга. Какви са отборници само? Притежава подобен футболист, който да може да завършва атаките на своя тим, така също да ги изгражда, да помага и в защита. Аут. Много добро извеждащо подаване. Тази комбинация не беше лошо и намерението му в интерес, истината да потърси.